Първа серия, втори коридор, Ива Миланова от Десос Д. Йосиф. Трети, Златина Цонева, Юлия Русев. Четвърти коридор, Анна Гаргова, Белмекен. Пети коридор, Никол Кошижийска, Младост. Шести, Анастасия Пенчева, Пирин. Jetzt Korrektion. Ей, не ми се в очи такава, Никола. Ех, Никол, не ми се бъде така, бе. Добре, добре. Втора серия. В първи коридор Йоанно Галата 2009. Втори коридор Даниела Христова Брис. Трети Велислава Йонкова КПС Черноморе. Четвърти коридор Борислава Топалова Смолен. Пети Анна Мария Дойчинова Акваспорт. Шести Десислава Цонева ПСК Черноморе Армеец. Седми Жана Радева Започни да плуваш. Осми коридор Анастасия Стоилова Пирин. Браво, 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 браво. Метра, свободен стил, девойки младша възраст. Награждаването извършва Ботко Трендабилов. На трето место Борислава Топалова, Смолен. 2 минути 26 секунди 200. Второ место за Габриела Маринова, Ирис Русев. 2 минути 25 секунди 74. Национална шампионка Никол Кошеджийска, Младост Пловдив. 2 минути 15 секунди 14. Оп.
100 метра брус девойки. Дисциплината е в 5 серии. Национален рекорд Антоанета Френкева, Родопа Смолен, 1985 година, 1 минута 15 секунди 50 стотни. Първа серия, трети коридор, Елен Енчева. Ще ти кажа нещо и се запиш на камерата.